Кинофенове обявиха как ще се казва игралният филм на Игра на тронове. Нека сега да ви прочита малко повече за това, за да разберете както вие, така и аз, какво можем да очакваме, каква ще бъде историята и какво ще бъде заглавието на филма. Новият филм от света на Игра на тронове вече има работно заглавие. Казва се Игра на тронове, завоеванието на Егон. Името на филма беше обявено на презентацията на Warner Brothers по време на фестивала CinemaCon в Лас Вегас във вторник вечер. Възможно е заглавието да бъде променено през следващите месеци, докато продукцията се развива, но то потвърждава слуховете, че първият филм от света на Вестерос от романите на Джордж Р. Мартин ще разказва историята на първия крал от династията на Таргерieните Егон I завоевателят. Филмът беше представен като част от програмата на студиото за периода след 2027 година, като за него все още няма много информация. Новината за проекта се появи за първи път през март тази година, като за сега единствените ясни детайли са, че сценарият ще бъде написан от талантливия сценарист Бо Уилямън. Той е известен като създател на сериала House of Cards за Netflix и като сценарист на сериала Андор по Междуземни войни за Disney+. Два безумно добри проекта, които умело съчетават силна история и много политика. Феновете на Игра на тронове и целият свят на Вестерос има за какво да са развълнувани, тъй като историята на Егон I предоставя възможност за невероятен краен продукт. Тя е разказана в книгата Огън и кръв на Джордж Мартин, който проследява възхода и падението на редица крале от династията. Егон I е наследник на род от езачи на дракони от митичната империя на Валирия, опустошена от не особено ясен катаклизъм. Заедно с двете си сестри, съпруги Висения и Ренис, той решава да завладее континента Вестерос и да подчини всички 7 кралства по него. Историята му е изпълнена с много екшън, изпопеляване на непревземаеми замъци, сложни и многопластови персонажи, както и немалко количество магия. А след смъртта му неговите наследници продължават да управляват в продължение на много поколения на лудост и величие. Много фенове на поредиците искат отдавна да видят Егон I на екран, като надеждите им са, че за ролята ще бъде избран не друг, а британската звезда Хенри Кавил. Разбира се, проектът е в твърде начална фаза, за да има каквито и да е новини за актьорски състав, а календарът на Кавил в следващите години е силно запълнен вече с други проекти, но нищо не е изключено.